Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Mortal Kombat 10, понеже имаше хора, които искат да гледат Mortal Kombat 10 и това беше първата игра, която веднага видях. Започваме с сторито на Mortal Kombat. Не знам, що ми дава continue, като изобщо не съм правил нищо на Mortal Kombat. Фо? Аз не съм правил нищо? What the fuck? Добре, освен това, искам да ви попитам как мога да си оправя джойстика. Защото Mortal Kombat не ми зачита джойстика и не мога да игра с джойстики, трябва да игра сега с клавиатура, знаете колко е живано с клавиатура. Така, знаете, че ние ще скипваме естествено, защото няма кой да чака, например, някой от мувитата, защото са много дълги. Ескейп! Але, бънгара. Ля-ля! О! Аз кой от двамата съм? Скорпио или тоя другия? Ентър! Фак, обърках! Ау! Рамото! О! Какво? Ще му убие ли? О, не, отблъскам го! Еба ти машината! Комбо, ламбо! Сега пак кой идва? Аааа, тос как се казваше? Бе! С клавиатура много шибено сега е бътава. А, глава! Айс лорд! Бънгара! Аз чупи ми го. Леле, той ми изнесе главата. Женски бой! Женски! Аааа, край! Браво, бе, заби се. Скей! Давай! Мале, аз като... О-оу, пак ще я да бъркам. Два... Ти останаха без поколение, по-скоро тоя. Браво, бе, нинджа! Бе! Приключите курса! Не е приключил курса. Къде се катериш, бе? Той изчезна. Време е това да го скипнем, е. Време е... А, move list. Добре. Време е да се бием! Come here, bitch! Fuck. Какво включих аз? Често казано... Леле... Това е граба! Чупи ме колена, глупости! Не, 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 връзки! Чупи ми! Защо не иска да клекне моя? Аз не мога да си активирам сега тия спешъл мувитата. Ох, аз съм пълен ретат така. Да, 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 да. Аз ги бях научил тъкно. Поне това мога да го правя. Но не мога да направя и най-простото комбо. Мога само да го хващам и да го труша. Победих! Но първи рунд. Глеца! Уаза! Фронткик! Не стана. Аре, аз с джойстик не мога да победа, па с клавиатура побеждам, не знам как. Аз не знам даже как се защитава тук. Пара някакви глупости. Даже не мога да се телеп... Добре. Момент! А, как може да си използва той? А, добре. А как може да взимам неща? Не знам, обаче го хванах. И това е победа, която беше много, много, много измъчена, защото клавиатурата. Моля ви се, ако някой знае как да си оправя, да ми каже, защото е много, много шибано. И освен това да ми кажете дали искате да скипвам мувитата или само да се бием, защото реално то мувитата понякога изнервят. Ай, брат, ти да не се нищо за много здраве. Ох, това като си замръзал, бе, са, тъкно като си замръзал. Ууу, брат, кепиш ма. Ама, колко ти да ме кепиш, за жалост прошка няма. Да, да, аз само горитам. Ритъм, ритъм, ама... А!
Как се защитава? Пак. О, замръзнах. Брат. Значи не мога да правя някой от собствените си скрити движения. Не значи, че е така само с топалки, защото аз съм много добър. Само с бой ще бия. Само на бой ги бия. Арм бой само. Не мога да си довърша комбото, не знам как, не знам с кое копче. Аха, чеца, сетих се за едно. О, пак не стана. Ама аз нямам възможност да го направя. Ох, пак то ме струши. Скачам! Дриш, дриш, чупиме това, чупиме туй. Оу, първто дай. Ей, маймуно, маймуно малка. Ела тука, бе, брат. Ох, това е много, много шибано. Ето, гледай, сега като не мога... Ааа, хванах то! Хубаво, хванах. Приключи курса! Хуай! Не може! А, фак! Фак! Добре, приключи курса. Тупалка! Направо го размазък, направо го на пепел. Изпотих се. Докато свикна с клавиатура, не искам да свикам, трябва да си правя джойстика. Джойстика е много по-яко. Може да си правя комбутата като хората. А, какви сте гърди, бе? Добре, значи се биваме срещу. Опа, това не ми харесва. Файт ми, бро! Това удари на счупено. Носа ми. Какви си ти? А, не мога да си изстрелям. Да, той с бластери, мластери. Гача! Ау! Брат, стига да е, колко пъти ще ме гачнеш? Какво? Чай са... Джак Суинс. Джак ще ме разби обаче. Няма да мога да го победа. Той е по-силен отколкото очаквах. Само стопалки няма да стане. Аз като не знам комбота и като... Може да стане нещо. Ох, изпитах се да му убия дечицата, но не стана. Ле-ле-ле-ле, е, това е много гадно. Е, стига да, колко пъти ще ме гачнеш, брат? Колко пъти ще ме гачнеш, а? Да. Аз не мога да се защита. Не знам как ми е блока. С някой от тия тук, ама не знам с кое. Добре, бе, справям се все пак. Ще бия един рунд. А, ще бия дрънки аз. Лошо ми е. Аспирин. Опа, то се изнерви. Е, сега стана лошо. Зъбите ми. Още повече. Да, какви са тия магии тука? Накварахте. Не, аре брат. Добре, хванахте в някакво комбо. Има някакъв шанс. Хвани го! Гача! Не стана. Не стана. Е, какви са тия? Не! Не! Не трябва да ме докосвам! Счупи ми врата. Приключих курса. И хора, това ще бъде всичко това видео. Ако играта ви е харесала и искате да видите втори епизод на Mortal Kombat с джойстик, този клип трябва да събере над 500 харесвания. Освен това да си оставите едно коментар, че естествено много ви се моля някой от вас поне да ми напише как си оправя тъпия джойстик и да се моля за мен, за да ме следите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме следващ клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.